Заменят собственост на онкото за разкриване на кожно отделение в болницата в Русе. Това предложение ще гласуват на сесия през ноември общинските съветници. Припомняме, че с решение на местния парламент от 18 ноември миналата година бе прекратена дейността на Център за кожно-венерически заболявания и започна ликвидацията му. Община Русе обаче предлага да се открие кожно отделение към многопрофилната болница, за да не се прекъсва дейността, извършвана от диспансера. Идеята е болницата да получи в замяна част от партера и 9-ти етаж на хирургическия блок, тъй като тези имоти са собственост на общинския онкологичен диспансер. В тях ще се настани педиатрията, а освободените помещения на болницата ще се използват за разкриване на кожно отделение.